пътя към мола има нещо много важно, което трябва да свършим. Петя се смее. А именно, да минем покрай... Да гръмнем и да видим дали ще излязат лапкоини, които още не са на картата. Няма. По Великден няма късмет с гърмежите. Даже май Алекче не са пускали като цяло лапкоини, нали? Не са сигурно, хайдерите си почиват. Хайдерите си почиват. Нека и те си починат. Ще видим след празниците как върве. Къде е забързано? Давай, я да го видим. Взех 5 измерения. Почти беше, да. Алекчето голям късмет на първи опит спечели този, който искаше. 5 измерение. Продължаваме с опитите. Спечели го. Спечели го. Алекче, дай да видим какво изкара. 5 измерение. Пето измерение и какво? Скелет. Много са яки. Доволен? Да, много. Втори мол. Горе-долу я е имал 100 човека от както сме тук. Не можахме да свършим работата, за която идохме, защото нито един оператор не работи. Всички почиват, но пак Алекчето, освен лапкоините, намаза и нови сандалки на Timberland. Така че той вече е първия от нашето семейство, който е горе-долу подготвен за лятото. Не, аз бях вчера, си купих сандали. Чехли. Да. Аз ги купих. Мила. Какво видя? Ей! Това, което ще аз вземам от сайта, се оказа, че го имат налично в магазина във Варна. Така че аз намазах нещо. Не само Алекчо. Вкусно ли е, зайко? Да. И сега ям хамбургер с картофи. Здравейте. Благодаря, мила. Хубаво хапване. Най-впечатляващо. С Петя научихме какво са брейнротите в Roblox. Алек явно е доста запален и все още ни обяснява, въпреки че доста рядко той има достъп до телефон и играе, но тъй като съучениците му играят и постоянно говорят за това в училище, той е наистина доста запознат. Ей, брейнрот! Кой ти е любимия брейнрот? 6-7. 6-7. Това ли си хареса, я? Пикачу. И за какво е чантичката? За да слагам вътре лапкоини, монети за разменяне за лапкоини. Добре. Алекчето се беше нахранил и си ходи с кофичката с картофи и пак хапва. Вкусни ли са? Да. Кажи картофче. За да видим кой идва отдалече. Мама ли е? Айде, служи му я. Вкусни картофи.
Айде, къде са лапкоините? Вкусни картофки. Може да си взема още една. Чакай! Вземай, да. Имаме и джоб пълен с жетони. Че яко. Доволен ли си? Да. Това ли искаше? Да. Честито още много нови лапкоини. Излязахме за половин час. Стана 1 часа. Тръгваме вече към вкъщи да починем малко. До вечера сме на гости в баба и дядо. Ще видим родата. Чао и до нови срещи!